Здравейте, Майнкрафт маняци! Продължаваме в следващият ни техноепизод. В тези серийки наблягам на мода. Я да вижда дали ми е останала предният серия. Да. Тази машинка не се е загубила. Сега се сетих. Продължаваме с Ender IO, AO, ИО, както искате го наричате тук този мод. Така. Какво правим? В момента правя от пясък. Тук нито и не го знам. От пясък правим и елементарни такива кабелчета. Както виждате, хоп, къде отиде това? Тръбички. Чат. Мали, около тръби пак на 2200. Не, значи не. Правя тези тръби за парата. И сега, както вече е изразходана, е момента аз тук да си реконструирам ситуейшъна. Така да са да рече. Резервуарите. От тук идват примерно в тези мити резервуари. Тук така мога да ги сложа. Да кажем и трак, трак, и как три. Вреде трак, трак, да кажем. Ще идва, дали има. То тук има малко пара, ама ние не сме пуснали още. Добре. И подавам пара на от тази страна идва, подаваме от другата страна. Идеята е, че така мога да сложа още от цистернички отгоре, да подаваме от тях. И така. Все понеже те са с ограничен капацитет. Мога да пусна така. Така, естествено и към тази отгоре, и към тази. Как тези машинки, естествено сега трябва. Уф, ето и после сега ще го. И сега можем да го махнем, а после изключим. Трябва сега да ги настроим. Без ред сигнал. Не да екстракт. In out. Само спирам ред. Тук да приемат. Добре. Но тия тръби на този мод са много сложни. Това са най-простите за тия течностите. Ето тук трябва да им пусна сега примерно екстракт. Виждате веднага пусна парата, за да работят. Тук вече трябваше да ги направя екстракт, за да тръгне парата. И вече тръгнаха тръбите и техниките. Заработиха машинките, защото до сега нямаше пара. Това е едното. Другото. Примерно. Трябва да се направя е този ключ. Той как се прави? Electrical steel и едно колело. Basic. Electrical steel, виждате как се прави. Желязо. Дъст и силикон. Силикона се прави в тази другата машина, която в предния епизод не ви е, нас, че не направих, не направих, но не ви казах как се сагмила. И какво да направим? Ние я демонстрирахме. Ето я. Сега вече имаме възможност да я демонстрираме. Някъде имах клей. Въпросът е да го намеря. Имах такъв клей на буци. Ей, тук някъде беше май. Тук намерих една, ама няма значение. Може някъде да имам повече. Със сигурност имам някъде. Събирал съм, да. И какво се случваше с този клей? Много беше интересно. Кондуито, конектор.
И нещо не работи. Той. Добре, той няма рецепта за сега. Нещо явно е право дала. Добре. Силикон. Силикона ласак мила, слагаме един клей и Dark Steel Ball, не, ама флинт можем да сложим. Имаме флинтчета, доста. И би трябвало да обаче в която турба влезе в таз. Познахме. Той са не видяте тъпите турби. Слагаме едно флинче. Слагаме и това. И почва да се случва нещо си. Какво се случва? Сега ще видим. Сега ще видим. Хоп! Два клея и два силикона. Чудесно! Чудесно! Някъде имах силикончета. Клейчета. Хоп! Добре. На нас колко силикона ни трябваха? За този ключ. Ията слиза, казваш и кубиш. Ята! Електрикал стил. Май три силикончета ми трябват. И ми ще потърся още малко. Но зад кадър, може би, за да не губим време. В търсенето ми. И с сандяците. Или пък, защо да не направим направо. Принцип. Той се прави. И я да видим сега дали се прави по този метод, който си мисля елементарния. Добре. Добре, добре. Съгласен съм. Слагаме такива работи. Слагаме и малко такива, не знам колко трябват. И се почва един такъв процес. Да. Ще свърши енергията след малко. Така, но точно за това ми трябва и този ключ. И направим ли ключа, няма да имаме никакъв проблем. Сега. Ключа е ета. Какво пише бе? Електрикала как се прави в Alloy Smelter-а, обаче те пък май свърши енергията. Их да му са не види. Ще бягаме за една кофа. Лава. Лава имам, кофа имам. Сега тук тия кофи ще слоем още една. Няма ниенте проблеми, вика ниенте. Ето как го сложа, хоп, хоп. Добре. Четири кофе лава, кой ти ги дава? Искам да ги са лавата, ама понеже са сини стъклени тук, а къде са ги търсих, не ги намерих и затова... Бего, докато не ще горим. Оп. Оп. А. Бързо тогава да оставим кофето славата тук, че ще изгорим. Нищо се случва, добре. Съгласен съм. А, ето ги колко много силикончета. Тук трябва нещо да се случи, бе. Що не се случва? Добре, ами да. Зия се загрява вече. Зия гранци. Таратанци, гранци и братно. А, да, добре. Дай ще ги махнем тя, пускам. Така. Тук ще ги изчакаме малко.
Тоест, то манка лекичко. Тук не беше точно за тия работи направено. Сега няма да спорим. С живота няма да си играем, няма да спорим. Тук какво се случва? Тук трябва да нямам въглища, естествено. Тие пропагации, тук ги събирам. Ще трябва за компоста и тем подобни работи. Тук доста се получават нещата. О, нямаме пара. Оф, много се не види. Добре, няма да се притесняваш само. Само нека няма да се притесняваш и работа ще стане. Хоп. Кемюр, дай кемюр, кемюр. Така. Та кофа, много добре. Конфигуре, монфигуре, няма конфигуре. Аре, живо е, приятел. Живо, че нещо рота... Ай, тига толкова глупости. Сега, как беше? Правилната схема. Електрикал, някакви глупости бяха. Желязо, смелен дъст и силикон. А. И до сега бях учил да намеря този дъст, не? Просто този дъст имам ли някъде? Сигурно ще имам. А кол мога ли да чар кол да смея? Тук е машина да го смея. Пейстая, ако го смея. Да видим дали са само с кол може или си изчак кол може. Че кола е това, че сме го изхабили. Оп. Сега, какво става? Желязо, чаркол и другото, което беше силикончето. Така, силикончи, чаркол и желязо. Добре бе, ски. Сега, гледай сега глупава машина. Как да я справя? А, сега ще да справя вече. Сега ще ми излези. Не дава чаркол, не дава, въобще я съзложих ми е. И глупава машина. Ай, какви глупости се случват с тази държава. Другото къде е добре. Ей, ми като не даваш, не даваш, хубаво е, хубаво е, хубаво е, хубаво е. Ганус, дойдем. Оп, и сядем, оп. Та е тъпня, добре. Като излезе, тъс машина нещо иска. Виж какви модови имало, печка мод, не знам как мод, трябва да гледам и какви модови. Аз отдавна не съм занимавал с това мод, наистина. Работата е тая гедия, значи. Тъй, ела ми тук. Така, ето Electrical Steel Stop. Я имам други модове, какво има. Ало е сон ли? Аха. Всякакви модове има глупости.
областта тук. Само печка. Всичко да прави. Добре. Слагаме тия двете тук, слагаме два силикона. Не трябва да хабим материалите, защото работа явно с машина може да ги хаби. Нищо, този силикон със сигурност ще не трябва, така че няма никакъв проблем. Интересното е защо тази кофа тук, ако ли сложа нещо, защо не качва тук. Ем тук е пълно с енергия. Не знам. Така, два ингата, третия. И друго, което трябва за този загубен ключ, е на едно зъбно колело, обикновено, дето не можеше да стане от дие. Кова остова. Не ли ме, да. Паля са дълбоко си. Да имам зъбни колела. Трябва. Колела трябва. Вземи ги тези тъпни. Оп, три броя. За героя. И правиме. Правиме. Къде го правиме? Тук го правиме. Правиме един ключ. Айде, готово. Имаме си ята ключ, който вече можем да въртим и да ги сменяме тези тръби. И сега вече сме Корнас момче, нали тъй се казваш? Сега вече такия стъкла. Те са за тука. Тия са за тука. Ово силикон. Не го знам за къде. Тук да се по-освободим, тъй да се каже малко. Кофите ще го оставим тука. То е баклук тука. Добре. Оп, ела тебе зъбни колела, добре. Вижте, трябва да е тук, знава се. Така, на тия манджин, няма значение къде са. Сега. Ще отида да направя една лека екстра. Тестваме ключа. Добре, унищожихме го. Няма значение. С кво се събаряш, а? С кирка. Ти. Оп. Айде тук пълен. Тръбите ми ги няма. Аха. Аха. Тук ми ги няма тръбите. Се разбрали. Аха. Тя ли ся коста? Аха. Тя ще ги слагам, или помахнах мога. Да. Той за тук. Той за туй, работата е така, нещо, пенг-пенг, чат, нещо, оп, оп, туй, тук така, се, екстракт, и тук който е казал и ти, екстракт, и тук сега вече съм корнаска тим ключ, ето сега му ключа, оп, оп, ключа отваря, екстракт и работа е готова. Ето тук сега ще изключа. Танк, ето свързва, вече работи ключа. Нали? Това тук е варианта кафе.
Добре. Сега. Оп. Това вариал се сложа тук. Хоп. И няма проблеми за вариала. А горните. Аз съм го направил по по-хитрия начин. Да. Горните. Чат. Чат. Сега там дава екстракт и влиза в таз. А пак тук му давам. От тук и влиза в тая тъпня, пак от тук вече се го смучи добре. Екстракт. Ники. In out. Така, от двете тръби, а вече трябва да се източва вода. От двете източва. Малко, не знам. Добре. Така, работи. Техниката работи. Тук е доста много въглища. Добре, тук е много въглища и се оплакваме. Имаме тук 20-30 така. Добре. Събираме за следващите времена този криозот, защото ще ни трябва естествено. Тук малко мазот ще имаме. Ми ключа работи. Доволен съм. Така. Сега, тук е. Тук май с този ключ. Не знам, не с този май. Трябва с грек теч ключа. Са получава тук и на работи. Някой път той изпича. Не му достига на мистер грек теч нещо. И правиш така. Хоп. Вадиш, слагаш и тръгва. А, не да достига. Кой не достига парата ли, бе? Има, бе, варелите пълни, бе. Тръгва, бе, глупак. Оф, много е загубен някой път, той е глупак, бе. Сега ще го оправим. Сега ще го оправим на бърза ръка. Не, тотален загуби някакъв. Няма да сваля тая машина, е тапанар. Та е хубаво навързана се. Та, оправи се. Май ще тръгне. Влака май ще тръгне с закъснение, няма ще тръгне влака май. Добре. Доволен съм и тази тъпня тръгна. Ключи имаме вече за всякакви модови. Не за всякакви модови. За някои. Тръби имаме, мъркочи имаме. Сега ще направя няколко варела нови. Той защо не работи. Колко стана. Напълни се с прахоляк. Добре. Направя няколко нови варела. И седине ще източа малко лава от някъде отдолу от земята ще вземем. Пълне няколко варела,
и ще ги вържа към тая машинка. Виждате, втората кофа се освободи. Сложим да има. Да се заредат с всички тия екстри. И си мисля, че в следващите серии ни предстоят още интересни работи с тези модули. Или пък сега ще отида. Да. И така, с това смятам вече да поприключа тази серия, защото в следващата съм намислял да направим някои интересни нищица отново. До нови срещи в следващият ни Техно Майнкрафт.